От моя гледна точка, това дори на моменти е по-мотивиращо, когато целият сезон е срещу теб и то свирква. В трудните моменти, когато видиш, че има хора за теб и ги чуеш, ти дават сила, но пак казвам, всичко е в нашите глави и се надявам да не се усети липсата на феновете. И финално, в петък след дербито, Пловдив ще бъде? Черно-бяло.